Побързай, татко. Толкова закъсняхме, че няма да успеем за теглянето. Яжте спокойно. Това с знаковете е Star Foods. Най-вкусните. А теглянето е на всеки 2 месеца. Така! 6 линейни кода, за да спечелиш много игри Nintendo Game Boy, 1000 фланелки и шапки, а освен това велосипеди Кастело от фирма Action. И голямата награда – чудесен Nissan Micra. Същите награди се разиграват всеки 2 месеца. Закачки, приказки странни те имат за вас. Всичко умеят, говорят и пеят, смели мечоци живеят край нас. Скачат так, скачат тук и там и там и тук. Кой ще ги сравни с някой друг, с някой друг? Скрити, незнайни са техните тайни, за сила си пиват с магическия сон. Тъй тяхната слава расте, побеждава. Те искат добро и ще правят добро. Скачат так, скачат тук и там и тук. Кой ще ги сравни